Имам проблем. И проблема е следния, че съм пред финансов погром. Ма изцяло, тотално. Към момента все още имам само двама клиенти, които им плащат по 300 евро, следователно парите не ми стигат нито за наем, нито за всички останали разходи, които имам. И в момента имам два варианта. Или продължавам да натискам и да търся клиенти, което не върви много добре, главно по моя вина, тъй като не правих това, което трябваше да правя, не правих достатъчно студени обаждания, следователно нямах достатъчно клиенти. Или да хвана да занимавам с нещо тотално различно, което на мен ми е много познато, което съм го работил доста време и което покрай всичко останало реално знам как се прави и мога да го правя. И това нещо са хамалски услуги. Там конкуренцията е сравнително по-малка от това да предлагаш маркетинг услуги съответно на всеки един бизнес, който прави абсолютно всеки един друг човек, който се занимава с маркетинг и нивото за маркетинг е супер ниско, за да влезеш и да се занимава с това. Да не говорим, че повечето нямат резултати, но това е друга тема на разговор. Въпросът е следния. Това, което мисля да направя, е да се занимавам с хамалски услуги. И да го казвам от гледна точка някой да ме съжалява или да ми каже видя ли той пазара е пренатрупан? Не. Аз не си върших работата, следователно нямах резултатите, които бих искал да имам, без да върша нищо. Върших, но върших доста по-малко от това, което трябваше. Хамалските услуги, там нещата са доста по-лесни, тъй като мога да си направя абсолютно всичко сам, мога да класирам бизнес профил, който създадох онзи ден и мога да класирам сайта също. В смисъл мога да си направя сайта и абсолютно всичко по него. Следователно опирам до това, че просто мисля да смена пътя към целта, но не и целта. Целта си остава да си купа Ford F-150. В смисъл кеф има пикап. И с тази работа ще ми върши и работа. Да не говорим за факта, че няма да седа по цял ден затворен вътре, което малко или много ме убива, колкото и да не искам да си го призная. И да, ако искате да видите какво ще се случи за напред, последвайте.